Здравейте, приятели на английския футбол. За нас е изключително удоволствие да се включим от Бургас, където сме на гости на Радостин Кишишев в неговия прекрасен ресторант Киш. И ще си поговорим за неговата история като футболист във Висшата лига. Няма какво да кажем повече, освен че има 179 мача като футболист във Висшата лига. Над 150 от тях са като титуляр. Това не е всеки чужденец мога да се похвали. Затова е изключително удоволствие. На трето място следва Батов и Стилян Петров. Здравей първо, благодаря за гостоприемството. Изключително удоволствие пак да се видим, след като преди две години за куиза ни беше направил прекрасни въпроси. Кажи как започна всичко, как отиде в Чарлтън? Как отиде в Чарлтън? Значи всичко минава през националния отбор. Там бях забелязан и не само от Чарлтън, но и от други отбори, но по една или друга причина основният интерес и това, което ги грабна повечето английски отбори, е матч с Англия в София, където играхме на ЦСКА на стадиона. Mm-hmm. Мисля, че тогава правиха ремонт на Васил Левски. Едно свърши, където Георги Марков кара леко ми през гол. Да. Където играхме много добре. И естествено в този матч това, че аз играх много силни отда, нали, казвам, че е така, но и Стилян Петров тогава направи един уникален матч и точно след този матч Стилян Петров отиде в Селтик. Аз година по-късно отидах в Англия. Имах една конфузия, която вече тогава. Да. Алан Кърбиш ли те взе в Чарлтън? Един така легенда на Чарлтън. Какво ще кажеш за него като менеджер, като човек, дълго години работи с него? Алан Кърбиш ли беше човека, който ме взе, човека, който дойде мисля, че до Ловеч, дойдаха с помощник треньор да гледат един матч. И аз съм изключително благодарен, защото той видя и оцени моите качества подобаващо. И това, което помня, е, че те бяха много изненадени първо от голямата жега. 40 градуса беше тогава, когато дойдоха да ме гледат. И пътуваха до Ловеч. И нали се сещате в Ловеч в август месец. Там въздуха въобще вятър ни подухва. И това те ми го казват в последствие, как са чувствали и как шофьора, който ги е возил и пътя, който са вървяли, са изпреварвали на двупосочно, как са изпреварвали и въобще никъде държахме се така за коланите, за седалката. И това им са първите спомени от България, те не бяха идвали в България и това им естествено ми е останало запечатано, но Алан Кърбиш ли да се върна в началото, наистина оцени и видя качествата, които имам. И не случайно в следващите 7 години, в които 6 беше той треньор, аз играех на няколко позиции. Да. Като десен защитник, като централен полузащитник и като десен халф в различните схеми, но и винаги бях вътре. Първите 11. Независимо в коя позиция. Нали, той нямаше проблем да ми сменя позицията вътре на терена. Имал ти изключително доверие, което... може би и аз съм доказал това нещо, че мога да се справя. Играл си с Пауло Ди Каньо, това е така култова личност. Какво мога да кажеш за него? И спомни му се. Значи Пауло Ди Каньо дойде в годината, която Чарлтън направи най-доброто си класиране, седмо място в Висшата лига, на една точка от шесто, което даваше право за Лига Европа, или УЕФА беше. Да. Момента този сезон беше такъв, че на полусезона блесна Скоти Паркър, който беше продаден в трансферния продавец с януари месец за 10 милиона паунда на Челси. И леко разхлаби нашите позиции. Но след като Скоти Паркър замина в Челси, Алан Кърбиш ли веднага ме постави на неговото място пред защитата. И там наистина направихме един доста добър тандем с мисля, че Алекс Мертин и Мати Холанд в този момент. Но Ди Каньо беше водещата фигура. Това е човека, който
аз по-техничен футболист не съм виждал от него. Наистина, както и да му подадеш топката, mm-hmm. в която и част от тялото да му се удари, тя пак заставаше до него и от удобната му страна. Беше феноменален и с неговия акцент италианско-английски беше страхотен, изключително добър човек и изключително професионалист. Той наистина тренираше повече от другите, защото мисля, че тогава беше на около 35-36 години и нещо такова. Да, в края на кариерата. Да. Преди това мисля, че отказа оферта на Манчестър Юнайтед. Това не го знам. Изключително период е бил. Да, почти 8 години си бил в Чатън. Играл си в Лийдс два периода имаш. Значи първият период е последните 6 месеца от престоя в Чатън. Имахме нови и нови треньори. Тази година, последната, в която ние изпаднахме, се смениха трима треньори. И третия беше Алан Пардио, който всички го познават. Да. Алан Пардио ме ползва точно 2 мача. Всъщност се ползва на 3 мача. И цифрите и фактите са такива, че за тези 3 мача началото сме чели 7 точки. Но това си е една статистика, която се остава за мен. Да. И някъде в февруари месец към края казах, че няма да му ползва до края на година, до края на периода, ако искам да отида някъде под наем. И тогава се появиха Лийдс. И не реших да приема това предизвикателство. Последните 10 мача бях в Лийдс и изиграх всички по 90 минути. И в момента беше такъв, че ние бяхме около 9 точки от спасение. Накрая стана така, че с мъка изпаднахме. Тогава последния матч, 2 минути преди края, публиката слезе на цялата публика се събра на стадиона. Матчът се прекъсна за малко. Но мисля, че дори да бяхме победили този матч, пак нямаше да остане в лигата. И съответно сезона в Чемпионшип свършва една седмица по-рано. Да, заради баражите. И се върнах последната седмица в Чартън и имахме матч с Ливърпул. И в среда говорихме с Алан Пардио и той каза, че смята да играе и да ми предложи една година договор. И аз го попитах, защо не са 2, нали? И той каза, че заради годините, тогава бях на 33, заради годините и заради това, че няма да бъда основен футболист. И след като ми каза тези думи, аз му казах, че няма да остана в отбора и ще се търся някакво компания. И от тези ми думи той не мога пусна. И може би ще да направя 180. Да, ще се виждах. Денис Лайстин. Но беше изпаднал вече отбора. Беше изпаднал отбора, да. А Денис Лайс е бил менеджер? Денис Лайс с Густаво Поет. Да. Страхотна двойка и хора, които след като станах свободен агент, много ми искаха в Лийдс. Но тогава моето мислене беше, аз си мислех, че мога да играя на по-високо ниво, Висшата лига, никой не се обади от Висшата лига. И тогава нещата бяха на кантар. Лестър и Лийдс. Лийдс са в Лига 1, Лестър са. Тогава точно стана президент Милан Мандарич. Да. Той беше собственик на Портсмут. И почна да прави отбор. И естествено предложиха ми 2-годишен договор. И Лийдс ми предложиха 2-годишен договор. Но бяха в долната дивизия. Независимо, че... Както и ден. Въпросът беше такъв, че аз избрах грешния избор. Отивайки в Лестър, аз... се надявах, че ще се борим за промоция и ще мога поне още една година да поиграя във Висшата лига. Но се оказа, че след третия матч махнаха треньора и нещата завъртяха 360 градуса. А те и Лийдс май тогава бяха в несъстоятелност вече в този сезон. Тогава Лийдс имаха 15 точки отнети от... Да. Почнаха с минус 15 точки. Но те бързо ги спестиха, направиха 5 победи преди 5 мача. И в крайна сметка, да, както и да ще дойдем на този момент, в крайна сметка те играха плейоф. Класираха за 6-ти. Играха плейоф за влизане в чемпионшип, но ние им достигнаха силите. Това беше наистина гяволещо, защото почнаха с минус 15. Имали си добър отбор тогава. И
след като смениха треньора в Леста, аз отново, на мен отново ми се даде шанс да, да ме пуснат под найем. Лиц, естествено, веднага ми взеха. Но почти първата седмица разтегнах и нещата не станаха както трябва. Но като общо мисля, че около 20 на матча направих в Лиц. Точно такова. 15-20 мача. В Лестър си се срещнал с друг българин, Александър Тунчев. Тогава да. Си се играл и с двама души, които станаха шампиони на Висшата лига стата. Да, и дори го помня. Единият е Кинг, да. Го помня, но другия за кой е? Морган. Той мисля, че играе си. Може би, не, нямаше го тогава Морган. Въпросът беше такъв, че ние, идеята ми, отивайки в Лестър, беше да се класираме в Висшата лига, а те изпаднаха. И реално, втората година, почвайки втората година, аз имам 2-годишен договор, да. Почвайки втората година, естествено с нов кариер пак. Тогава дойде и Тунчев, в началото на втората година. И Тунчев наистина заигра страхотно, но, как се казва, контузиите не прощават на никой. Да. И както всеки един българин, който тръгва да играе в чужбина, много са малко хората, получава тежка контузия. Аз, примерно, лично имах след първата година кръстна връзка да правих и в националния отбор се случи, но скъсах една година не играх. Като си е лош късмет. Играл си в Брайтън години след това? Да, след Лестър периода аз не можах да завърша двете години в Лестър и станах свободен агент. И тогава се чухме с господин Дивша Ганчев, който ми предложи да се върна в Литекс. Мари Стоилов беше треньор и отидах в Литекс. Станах в шампиони, очаквах да продължа, защото бях точно за това взет да помагам в европейските турнири. Но се оказа, че Ангел Червенков не пожела да ръчите на мен. И неволята ме върна в Бургас, където се предложих на господин Балъков, но той каза, че е запълнял квотата с България и аз казах, това не е проблем. И по това време Густаво Поет беше треньор на Брайтън, нов треньор в Брайтън. Обадих му се, ние станахме приятели. Обадих му се, той каза, ела да те видя на третия ден. Искам само да те видя дали може да мърдаш. Естествено, нали, така се казва. И на третия ден ми предложи договор, който тази година аз изиграх от 44 мача, 36 или 38 мача изиграх и станахме шампиони. Станахме шампиони на Лига 1. Но толкова тежък шампионат, наистина е много тежък шампионат, а пък ми дава и такъв маничен. Да. И тогава вече бях на 37 и очаквах наистина да ми предложи договор за чемпионшип, но в разговор с него той каза, в чемпионшип с 10% се дига скоростта, издържливостта, динамиката, всичко. Аз мисля, че никак няма да можеш. Приятелството си е приятелство, работа си е работа. И одисеята ми в Англия приключи с шампиони. С медал? С медал, все пак с шампион. Значи ние сме печели първенство, независимо какво така е. Така е, абсолютно. И мога да кажа, че Лига 1 е изключително тежко състезание. И доста така качествени отбори са състезателите. Ами Саутхемптън беше с най-големия бюджет, се класира на второ място и следващата година директно отиде във Висшата лига. И от тогава не са слизали. Да, така че това си говори с много за себе си, колко е сериозно. Поддържаш ли връзка с някой, освен каза, че с Густаво Поет си приятел, някой скърбиш ли случайно да ми си се чувал? Да, с скърбиш ли съм се чувал, може би, миналата година. С Хаселбанк се засякахме в Чарлтън, с него също се видях даже по-миналата година. Поддържате връзка. Но общо взето от време на време. Да, да. Но все пак имаме си, имаме си координати. Да. Започва Европейското първенство, няма как да го пропуснем. Ти си играл на Европейско първенство и то в Англия. Какво се промени в футбола в Англия тогава и когато ти си играл в началото на века? И по какво сега и какво мога да очакваме от англичаните да постигнат на това една? Значи футбола в Висшата лига в конкретно динамиката и скоростта естествено е в може би
20% се е дигнало тогава, което е в процентно съотношение много голямо. Аз мисля, че на всеки 5 години се дига динамиката и скоростта във Висшата лига. Естествено, зрелището, което получават англичаните е много голямо, защото качеството неминуемо се е вдигнало много. Не случайно най-добрите треньори решават да минат оттам. Няма как да минат. Твърдя, че най-добрите треньори в момента са в Англия. И силата и стремежа за победа е наистина истински и го виждаш. И там никой не коментира черното и фалшиви мачове и така нататък. Играе се за чест, за доблест, за емблемата, за феновите, за всичките неща. За това ли го определят като най-доброто пенсията? Може би най-доброто. Може би най-доброто. Аз съм играл там и мога да казвам, да. Че това е най-доброто. Нали? Който е играл в Испания, ще каже, че е испански феномен. Но скоростта и динамиката със сигурност е на много високо ниво. Имат ли шанс англичаните да направят нещо най-накрая на европейското първенство? Имат шанс, имат отбора да го направят. Имат отбора. Не знам Рашфорд дали е в... Мисля, че някаква интервенция направиха, но ако той е в добра кондиция, имат един завършен голджи, който е с Хари Кейн. Наистина, това са топ нападател. Това са нападатели по над 100 милиона, със сигурност. Така е, да. Може би това е един от последните шансове на едно от също тези от поколения. И на Хари Кейн, може би. Може би на Хари Кейн. Да. Англичаните винаги раждат футболисти, добри футболисти. Надявам се, че този път наистина ще има сили да играят на финал. Пречи ли им това, че купуват и много скъпи чужденци и може би англичаните не им се дават чак толкова шанс? Може би последните една-две години, като Мейсън Маунт и... Ами няма да има това зрелище, няма да има тези пари, ако няма това нещо. Но със сигурност дигат нивото на английските футболисти, няма спор, няма. Така и ти си много прав. Харесва ли ти новия формат на европейското? Ти си играл на европейско 16 отбора, сега са 24. Не ми харесва формата и не ми харесва и това, че са в колко държави играят. 13. Аз нямах да го запомня, това е европейското. 13 стадион, 13 държави. 13 стадиона, мисля, че са 11 държави. И 12. Не ми харесва, но група. Да. И това, че може би има много аутсайдери, да го кажа. Еми, дали са възможност на слаби отбори да се класират на европейско. Дори и ние, защото смятам, че сме слаб отбор в България, имахме шанс да играем на европейско, да. Което ще е... Това е... Не е нормално. Да, може би Северна Македония, Словакия са точно... Ето Словакия даже са доста по-добри. Като имена в световния футбол не са кой знае какво. Нека да видим. Нека да видим, защото не случайно пък са се класирали. Особено Северна Македония директно се класира. Не знам за Словакия. Дали те директно или чрез някакви пак допълнителни... Мисля, че справилах се класирах. Играха Бараш. Бараш, да. Докато Северна Македония се класираха май директно. Отдолу за ли, да. Да, през Лигата на нациите, през другото ниво, където измислиха. Така не. Да, ето пак да. Правят... Чуват се как да печелят пари УЕФА, ФИФА. Да, наситихме се на мачове, наистина много мачове и не мога да гледам всички мачове. Нормално е, много добре те разбираме. Изключително удоволствие ми беше да се говорим. С удоволствие другия път, като идвам в Евробас, така ще се видим, за да изкоментираме нещо. Дано има така изключително интересни новини за английски футбол. Надявам се, че съм бил изчерпателен. Прекрасно беше, много ти благодарим и до нови срещи. Благодаря.